Вече са готови 4 нови детски площадки в град Видин. Те се намират в жилищните комплекси Геомилев, Крумбачваров, Бонониев, квартал Калето. Всяка от площадките разполага с комбинирано съоръжение за парзаляне, катерене и игри. Двуместна люлка тип Махао, люлка, пружинна клатушка, както и съоръжение занимателен панел. Изграждането на площадките се осъществява чрез обществена поръчка с предмет – доставка и монтаж на детски и спортни съоръжения за нуждите на община Видин, обособена позиция номер 1. При изпълнението на строежа са спазени всички изисквания по безопасност и здраве, съгласно предписаните в проекта мерки, съобщават от прес-центъра на общинската администрация. По обособена позиция номер 2 на поръчката е доставено и монтирано на открито на улица Владикина многофункционално съоръжение за стрит фитнес, което разполага с лостове, хълки, боксова круша, хендстенд, успоредка, стойка за лицеви опори. Друга нова придобивка е стената за катерене, която бе монтирана преди броени дни в видинския квартал Христо Ботев. В момента там се изпълняват довършителни работи и се поставя специална ударопоглъщаща настилка. Стената е с височина до 3 метра и наподобява истинска скала. Носещата конструкция е стоманена, а останалата част е от специален вид пластмаса, подсилена със стъклени влакна. Намеренията на общинското ръководство са да предоставя възможности все повече деца и младежи да играят и спортуват на открито.